Здравейте, аз се казвам Марио Йорданов, Белга МС, на 26 години съм от град Асеновград. Моето хоби, което имам, е музиката, която правя. По този начин, чрез нея разпускам. Аз живях в град Пловдив около 2 години някъде. В момента живея в град София с моята приятелка. Тя ме подкрепи в това, което правя в момента. А ти, освен с музика, занимаваш ли се с нещо друго? С музика ли си изкарваш прехраната или е по-скоро все още само хоби? За сега все още е само хоби, но се надявам с времето, чрез музиката да започна и да си изкарвам прехраната по този начин. Ти каза, че някой ти е поддал ръка. Всъщност ти как се намери с мук? С него се запознахме и във Фейсбук общо взето. Запознахме се, започнахме да се пишем, да поддържаме връзка един с друг. Той ми каза, че има студио и ме покани да запиша при него песен. Беше много готино, изкарахме си яко. С него станахме дружки приятели. Мислихме за бъдеще да запишем обща песен. Общо взето той ми подаде ръка, за да тръгна в музиката. Колко песни имаш зад гърба си? Разкажи ни малко за нещо интересно около създаването на песните. Имам 5 професионални песни и няколко демо версии. Може да се чуят в моят YouTube канал Белега BLG Официал и ще се постаря да има още много такива. Първата песен, която записахме, това беше в неговото студио, която се казва Една лъжа и беше голям екшън. С момчето записахме тази песен цял вечер и чак вече на сутринта към 6 часа беше записана. Добре, а за какво мечтаеш? На каква сцена се виждаш, с кого? А сега, ако някой те слуша и хареса твоята музика, как да те намери? Какво си представяш? Нека да си представим тук в ефир, че вече сега в момента си след 5 години. Къде се виждаш? Разбира се, на голямата сцена и бих се радвал с който да е български изпълнител да сме на една сцена или да имаме обща песен с него. Надявам се някой ден да се сбъдна мечтата. От малък се следвам, макар че ми е много трудно, понеже изисква много финанси, връзки и най-вече търпение. Какво би споделил за някой, който сега те слуша и иска да е на твоето място? Мечта и той да създава музика. Какво би му казал? Как би го насърчил? М, Примерно може да смята, че не е достатъчно добър или че е невъзможно в България. Какво би му казал? В България е трудно, най-вече в музикалния бизнес, но никога да не спира да следва мечтата, колкото и трудна да изглежда тя. С желание всичко се постига и с постоянство. Много е важно да има кой да те подкрепя в такива моменти, да ти подаде ръка или да ти каже просто давай ти с човека, до теб съм. Искам да благодаря лично аз на всички, които стоят зад гърба ми и ме подкрепят и постоянно ме нахъсват да продължавам. Обичат, мамо, закривам се, искам тебе само, утехата на
само аз и ти под милионите звезди.